Ало? Ало! Да. Думата е паркет. Не е паркет. Тогава е пастет. Казах ви, търсим сезон. Значи сезонен пастет. Главата ти е пълна с пастет, господине. Следващия. Значи, така като разсъждавам, думата е или лято, или есен, или зима. Не. Изпуснахте един сезон. Кой е той? Изпуснахте. Кой е той? Да, значи зима. Не зима, вече казахте. Търсим сезонът, в който идват щъркелите, в който цъфтят дърветата и цветята. Значи петмес. Господине, бе! Абе, какво говорите, бе? Добре, явно този сезон няма да познаете. Верният отговор, ще ви трябват много сезони, за да се сетите кой е този сезон. А наградата, припомням, е уикенд за двама в хотел пролетен сезон, който не е на братовчет Местаной, както ви споделих. Следващия зрител, слушам ви! Ало! Думата е Павлета Джурова. Поздравлявам Павлета Джурова относно дебютното й дете. Поздравявам с песента. Помниш ли ма, Павлето Джурова, как ма оскува във втори клас Либеле? Благодаря за дългото обаждане. Напълно нормални ми зрителю. Ще продължим нататък. Сега поздравите, разбира се, ще ги предам на въпросната Павлета. И така, следващия зрител. Ланга-лунга, Т. Какъв е сезона? Ало? Да. Думата е полтергайст. Защото извънземните са сред нас. Тропът, блъскат, вият и ни мъчат. Но ще мръчкат в ребрата и ми скубят мустаките. Не можах да разбера какво говорите. Затворете му на този. Пуснете някой културен човек. Моля ви, някой културен, наистина културен. Ало, да? Ало? Да! Думата е калейдоскоп. Калейдоскоп от ухания, светлини, багри, птици, воел, от тънкоструйна изтънченост.